Второй законе 30 поробы глава. Второй законе 30 поробы глава. 150 Нека 자기도 첫째 그래 четыре. Бъдете силни и дързостни, не бойте се, нито да се страхувате от тях, защото Господ твоя Бог, Той е, който върви пред тебе, не ще отстъпи от тебе, нито ще те остави. Тогава Моисей извика Исуса и му каза пред целия Израил: бъди силен и смел, защото ти ще вървеше тия люде в земята, за която Господ се е клел на базите им, че сте им я даде и ти сте им я раздели наследство. Господ Той е, който ходи пред тебе, Той ще бъде с теб, не ще отстъпи от теб, нито ще те остави. Не бой се, нито се страхувай. 미끄럽게 하다 말고 너무 가까이 되지 말고 울리니까 이렇게 떼라고. Просто без ехода. 예보라고 울리니까 떼서 가까이 되지 말라고. Добре. 보될 실리 이 들어졌니. 어째 맞다. 밥들때 Бъдете силни и дързостни. 밥들때 Бъдете силни и дързостни. 종교 개혁 시대에 마르틴 루터의 동역자인 요한 브렌처라는 사람이 있었어요. Имало Йоан Бренч, сътрудник на Мартин Лютер, епохата на революцията. 그는 복음을 전했다는 이유로 스페인의 찰스 왕의 미움을 받게 되었고, Той стана мразен от испанския крал Чарлз, защото проповядваше Евангелието. 그는 찰스 왕의 기병대에 수배 대상이 되어서 쫓기게 되었습니다. Така той беше преследван, като изирван от кралската конница. 그는 급히 산을 넘어 다른 마을로 도망을 쳤습니다. Той побърза да избяга през планината към друго село. 그러나 그곳에서는 숨겨줄 사람도 없었고 피할 장소도 없었어요. Но там нямаше нито човек, който да го укрие, нито място, където да се скрие. 그런 절망 속에서 하나님께 기도했습니다. По отчаяние той се помоли на Бога. 주님, 이제 저는 더 이상 갈 곳이 없어요. Господи, нямам повече къде да отида. 우리 인생에도 맞닥뜨리는 막다른 골목이 있다는 И в 것이에요. нашия живот има такива задънени улици. 앞이 막히고 뒤가 막히고 Има моменти, 도무지 갈 길이 보이지 않는 когато 상황이 напред е 옵니다. затворено, назад е затворено и път не се вижда. 그때 브렌치의 눈에 낡은 닭장문이 열려 있는 것이 보였습니다. Тогава Бренч видя, че вратата на една стара кокошарник беше отворена. 그런 그것이 하나님께서 열어주신 문이라고 생각하고 Той повярва, че това е вратата, която Бог е отворил за него. 닭장 청장 위에 좁은 공간에 숨게 되었습니다. И се скри в частното пространство над тавана на кокосярника. 기병대는 마을 곳곳을 다 뒤졌습니다. Испанската конница претърси селото из основи. 마구간도 헛간도 뒤지고 집집마다 다 뒤졌습니다. Претърсиха обора, конюшнята и всяка къща. 그러나 열려있는 냄새나는 닭장 안에는 아무도 들여다보지 않았습니다. Но никой не погледна в отворения миришещи кокошарник. 하나님께서 그를 그곳에 감추었던 것이죠. Бог го беше скрил там. 근데 더 놀라운 일이 일어났습니다. И тогава се случи още по-удивително 매일 нещо. 암탉 한 마리가 올라와 알을 하나씩 낳고 갔어요. Всеки ден една кокошка се качваше и снася по едно яйце. 브렌처는 그 알 하나를 하루를 버티면서 14일 동안을 Бренч 살아남았어요. преживява се, като яде се по едно яйце на ден, целия 14 дни. 그런데 15일째 되는 날에
닭은 더 이상 올라오지 않았어요. Но на 15-тия ден кокошката вече не се появи. 그런데 브레츠는 서운했지만 그날 오후에 마을 사람들이 외치는 소리가 들려왔습니다. Бренч се натъжи, но след обед чу хората в селото да викат. 스페인 기병대가 다 물러갔다. Испанската конница си е тръгнала. 그럼 그때 깨달았어요. Тогава той разбра, 하나님은 알이 멈춘 날 위험도 멈추게 하셨구나. че Бог спря опасността в деня, когато спряха яйцата. 하나님 우리가 상상하지 못할 방법으로 우리를 필요를 채워주신다는 Бог е 거예요. този, който снабдява нуждата ни, но по начини, които не можем да си представим. 하나님의 보호하시면 우리가 느끼는 감정보다 더 정확하시고 Неговата закрила е поточена от нашите чувства 우리가 아는 장수보다 더 и 안전하다. по-съвършена от нашите планове. 혹시 브랜치처럼 지금 숨을 것도 의지할 것도 없는 그런 상황입니까? Ако и ти днес си като Бренч, без място за бягство и без опора, помни това. 하나님은 우리가 보지 못하는 곳에 길을 열어 주십니다. Бог отваря път там, където няма път. 하나님은 닭 한 마리가 알 하나로 우리를 지킬 수 있는 Бог 분이세요. може да ни пази дори чрез една кокошка и едно яйце. 하나님은 시간은 언제나 정확합니다. Неговото време винаги е точно. 믿습니까? Вярвате ли това? Да. Амин. 막다른 골목은 끝이 아니라 하나님이 준비하신 문이라. Задънената улица не е края. Тя е вратата, която Бог е приготвил. 오늘도 하나님께서 여러분의 삶 속에 열린 문을 예비하셨다는 것을 믿으십시오. Вярвай, че и днес Бог е приготвил отворена врата в живота ти. 아멘. 아멘. 믿으시면 크게 아멘. Вярвате, кажете високо Амен. 아멘. 아멘. 사실 사람은 한치 앞도 내다볼 수 없는 불완전한 Човекът 존재입니다. е несъвършено същество, което не може да види напред. 예기치 않는 한란을 만나면 절망과 슬픔에 빠지게 되어 있어요. Когато се сблъсква с неочаквания трудности, изпада в отчаяние. И с кръв в живота му се разпада. 이런 불확실한 시대에 우리는 예수님의 십자가를 붙잡아야 돼요. В това несигурно време ние трябва да се държим за кръста на Исус. 아멘. 오직 주님만 붙잡고 바라보고 믿음을 강하게 하고 담대해야. Като гледаме само към Господ, трябва да бъдем силни и дръжосни. 아멘. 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 저처럼 강한 바로 믿음의 소유의 의자가 되리라. Притежателят на силна вяра. 6절에 너희는 강하고 세- 담대하라 세- 두려워하지 말라. Не се бойте, нито се страхувайте. 이 말씀은 모세가 사명을 다 마치고 마지막으로 남긴 말씀인데 Тези думи са последните, които Моисей остави след като изпълни своята мисия. 모세는 이제 하나님께서 자신을 부르실 날이 얼마 남지 않았다는 것을 알았어요. Моисей знаеше, че денят, по който Господ ще го призове, не е далеч. 근데 그 마음속에 많은 염려가 있었습니다. Но явно е имало много тревоги в сърцето. 이제 백성들이 가나안 땅에 들어가서 7 족속을 쫓아내야 되는데 Сега народът трябва да влезе в хананската земя и да изгони 7-те племена от земята. 그들이 그 일을 잘 감당할 수 있을까? Ще мога ли да се справя добре с тази задача? 가나안 사람들은 철벽으로 무장하고 거인들이고 전쟁에 능한 사람들입니다. Хананските племена са въоръжени с железни колесници, гиганти и са умели войни. 그래서 그들과 싸워보기도 전에 두루 떨면 낙심하지 않을까? Затова няма ли да се стреснат и обезкуражат още преди да се започнала битката? 모세는 여호수아와 그 이스라엘 백성들을 바라볼 때 걱정이 되었던 것이죠. Моисей се безпокоял, като гледал Исус Навиев и израелчаните. 물론 여호수아는 항상 모세 옆에서 시종을 들며 40년 동안 부관으로 있었습니다. Разбира се, Исус Навиев бил винаги до Моисей и в продължение на 40 години му служил. 이제 그는 그 백성들과 함께 가나안 땅을 정복해야 합니다. Сега трябва заедно с народа да завладеят земята Ханаан. 그래서 모세의 눈에는
여호수아가 걱정이 되고 그 백성들이 걱정이 되었던 것이죠. Затова во очите на Моисей и Исус Навиев и израелтяните били повод за тревога. 그래서 모세는 그들에게 권면합니다. И поради тази причина той ги насърчава. 마음을 강하게 하고 담대히 하라. Бъдете силни и смели. 염려하지 말고 두려워하지 말라. Не се плашете и не се страхувайте. 이 어려운 세상을 살아가는 우리에게도 이 말씀을 내게 주신 말씀이라는 Ние, които 거예요. живеем в този труден свят, трябва да вярваме, че тези думи са адресирани до нас. 아멘. Амин. Амин. 무엇보다도 마음을 지켜서 마음이 무너지지 말아야 합니다. В сравнение във всичко останало, най-важно е да съхраним сърцето си и да не падаме духом. 아멘. 아멘. 우리 четири глава 23 Повече от всичко, което пазиш, пази сърцето си, защото от него са изворите на живота. 마음을 지키지 못하면 다 무너지는 거예요. Ако не успеем да опазим сърцето си, всичко ще се 학생이 разруши. 마음을 지키지 못하면 인생을 망치게 되는 Ако 것이고 учениците не успеят да опазят сърцето си, се провалят в живота. 주부가 마음을 지키지 못하면 가정이 무너지는 것이고 Ако домакинята не успее да опази сърцето си, семейството се разрушава. 남편이 마음을 지키지 못하면 사회가 이기를 맞게 되는 Ако 것이고 съпругът не успее да опази сърцето си, в общността настъпва криза. 대통령이 마음을 지키지 못하면 국가에 이기가 다가오는 Ако 거예요. президентът не успее да опази сърцето си, страната ще изпадне в криза. 그래서 마음을 지키는 것이 이렇게 너무너무 중요한 거예요. Така, опазването на сърцето е нещо много важно. 하나님께서도 가나안 정복을 앞둔 여호수아에게 말씀하십니다. И Бог каза на Исус Навиев, който е на път да завладее Ханаан. 이스스 나무가 벌어먹으려고 하셨지요. 그래, 저들의 Бъди Силен и смел, защото ти ще завладееш. дадеш на този народ земята, наследство, за която се заклех на бащите им, че ще им я дам. Амин. Амин. 우리 자신을 바라보면 우리는 낙심할 수밖에 없어요. Ако гледаме себе си, няма как да не се обезкуражим. 또 사람이나 환경을 바라보면 마음속에 염려, 근심이 가득할 수밖에 Ако 없어요. гледаме хората или обстоятелствата, няма начин душите ни да не се изпълнят с тревога. 그래서 우리는 환경이나 사람이나 자신도 바라보지 말아야 합니다. Затова не трябва да гледаме нито към хората, нито към обстоятелствата. 오직 온전케 하시는 주님만 바라보고 나아가야 돼요. Трябва да вървим напред, гледайки само към Господ, който ни прави съвършени. 아멘. 아멘. 블레셋의 골리앗 장군 앞에 모든 이스라엘 백성들은 두려워들었습니다. Всички израелски войници трепериха от страх пред филистимският генерал Голиат. 그는 키가 2m가 넘었고 기굴이 장대한 거인이었다. Той бил гигант, повече от 2 метра висок и силен физически. 그가 호령하기를 Той заповяда 누구든지 나와 맞설 이스라엘 장수가 있으면 나오라. да слезе който и да е. Ако има израелски воин, който да се бие с мен, да излезе. 매일 그가 호령했지만 이스라엘 군사들은 전부 두려워 떨며 숨었습니다. Макар да излязал и викал всеки ден, но израелските войни се тресели от страх и се криели. 마침 다윗이 형들을 찾아왔다가 이 광경을 보게 되었습니다. Накрая Давид, който дошъл при братята си, видял тази сцена. 그래서 사울왕을 찾아가서 그가 이와 같이 말을 합니다. Затова отишъл при царя Саул и му казал следното. 다윗은 시아랑에 말하되 자 Първи цар, 17 да, цар. 그래 저들의 И Давид каза на Саул, нека не отпада сърцето на никого заради този. Слугата ти ще отиде и ще се бие с този филистимец. 만이여 낙심하지 마소서. Царю, не губи кураж. 제가 직접 가서 저 불에서 사람과 Аз ще 싸우겠습니다. отида и ще се бия с този филистимец. 그리고 골리앗 앞에 나갈 때에 이와 같이 담대히 И като 선포합니다. застанал пред Голиат, смело му заявил следното. 여러분 Пред цар 17 глава, 45, да.
3, 4. Тогава Давид каза на филистимеца: ти идваш към мен с меч, копие и стрели, а аз идвам към теб името на Господа на воинствата, Бога на Израилевите войски, върху когото ти хвърли позор. Днес Господ ще те предаде в ръката ми и аз ще те убия и ще ти взема главата. И днес ще дам труповете на филистимската войска, на небесните птици и на дивите земни зверове, за да познае цялата земя, че има Бог в Израил. 얼마나 마음이 강하고 담대했던지 колко силно и дръзко било сърцето му. 하나님께서 오늘 너를 내 손에 넘기실 것이다. Днес Господ ще те предаде в ръката ми. 다윗은 지금 15살 정도밖에 안 되는 Давид бил 소년입니다. младеж, все още не навършил 15 години. 근데 키가 2m가 넘는 골리앗 장수가 보니 기가 막힙니다. Но като го видял тази 2-метров великан Голиат, бил шокиран. 앤 목동 하나가 딸려와서 소리를 지르는 모습을 보고 의의가 없는 것이에요. Като гледал как насреща му изтичва някакво си овчарче и вика, той остана безчувствен. 장군이 되어서 어린 목동하고 싸우자니 체면이 있지 않았습니다. Като генерал не е достойно за него да се бие срещу едно малко овчарче. 그러나 골리앗은 다윗의 뒤에 계시는 하나님을 전혀 보지 못했습니다. Но Голиат не видя, че зад Давид стои самия Бог. 다윗은 지금 자신의 능력이나 환경을 의지하지 В 않았습니다. този момент Давид уповавал не на своите умения или пък на 다윗은 обстоятелствата. 거대한 골리앗을 바라보고 주눅들지 않았습니다. Давид не се стреснал от вида на огромния Голиат. 오직 만군의 여호와 하나님만 의지하고 믿음으로 Той 달려갔던 тичал 것이죠. напред с вяра, като уповавал само на Господ, на воинствата Йехова. 그가 돌을 던지자 그 돌에 골리앗의 이마를 맞추고 단번에 골리앗을 쓰러뜨렸습니다. Когато хвърли камъка, той пронича челото на Голиат и той падна с един замък. 그리고 골리앗의 칼을 빼서 그의 목을 쳐버렸던 А 것이죠. после извадил меча на Голиат и му прерязал гърлото. 골리앗은 스스로를 배려하기 위해서 나갔지만 Голиат излезе от свое име, 다윗은 만군의 여호와의 이름으로 но Давид 나아갑니다. излезе в името на Господа на силите. 우리가 골리앗 같은 거대한 문제 앞에 직면할 때가 Дори 있습니다. да се сблъскваме с огромен проблем като Голиат. 그때 하나님을 의지하고 나아가면 넉넉하게 있을 수 있어요. Ако се уповаваме на Бог и продължим напред с вяра, ние сме повече от победители. Амин. 아멘. 아멘. 그러므로 하나님을 아멘. 의지하고 믿음으로 나아가십시오. Затова нека да се уповаваме на Бог и да вървим напред с вяра. 문제보다 크신 하나님을 의지하고 담대히 나아가십시오. Доверете се на Бог, който е по-голям от проблемите ви. И Амин. дръзко вървете напред с вяра. 아멘. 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 요한나 시스나 세클라바 트레 Това ви казах, за да имате в мен мир, в света имате скръб, но дързайте, аз победих света. Амин. 예수님은 내가 세상을 이기었다고 선포하고 있어요. Исус заяви, че Той е победил света. Амин. 세상을 이기셨다는 것은 마귀와 흑암의 세력들을 이겼다는 거예요. Победата на света означава, че Той е победил дявола и силите на мрака. 그래서 세상을 이기신 예수님이 지금 우리와 함께. Затова Исус, който победи света, сега е заедно с нас. 아멘. 아멘. 그러므로 우리는 얼음이 다가도 염려할 것이 없습니다. Поради това, дори да се сблъскваме с трудности, няма защо да се тревожим. 오직 주님을 믿고 의지하고 나아가면 우리를 도와. Ако вярваме само на Господ и уповаваме на Него, Той ще ни помогне. 아멘. 아멘. 두 번째로 하나님이 함께 하시는 일꾼입니다. Слуга, който е с Бог. 셋째요. 그 빨간 부분만 읽겠어요. А само розови ще четем. заедно. Господ твоя Бог, Той е, който върви пред тебе. Не ще отстъпи от тебе, нито ще те остави. Амин. Амин.
그들이 두려워하지 않고 마음을 강하게 담대하게 할 수 있었던 이유는 Причината, поради която те не се страхували и могли да бъдат силни и дръзки в сърцето си, 하나님이 함께 하시고 떠나지 아니한다는 것을 알았기 че 때문이에요. Господ бил с тях и не ги оставя. 그래, 하나님과 함께 하신다는 확신을 가지면 Ако имаме увереност, че Господ е с нас, 어떤 어려움도 어떤 문제도 넉넉히 이길 수 каквито и трудности или проблеми да имаме, ние сме повече от победители. 아멘. 강에서 40년 동안 하나님이 그들을 보호하시고 인도하셨어요. В продължение на 40 години Господ ги пазил и ги водил в пустинята. 그러므로 여호수아는 가나안 땅을 정복할 때 하나님께서 함께 하실 것을 믿었어요. Затова Исус Навин вярваше, че когато дойде време да владеят хананската земя, Бог ще бъде с тях. 하나님께서 가나안에서 함께 하실 것을 И 믿었다는 거예요. народът също вярваше, че Бог ще бъде с тях и в Ханан. 그러므로 하나님이 우리와 함께 동행하실 것을 믿어야 Затова ние трябва да вярваме, че Бог е винаги с нас. 아멘. 어떤 상황에서도 하나님 나를 떠나지도 버리지도 않고 함께 하신다. Бог няма да ни тръгне от нас, няма да ни изостави и ще бъде с нас във всяка ситуация. 이 믿음이 있을 때 우리는 세상에서 어떤 위기도 극복합니다. Ако имаме тази вяра, можем да преодолеем всяка криза в този свят. 야곱이 고향을 떠나 먼 길을 갈 때 주님이 나타나서 하신 약속이 Когато Яков 있습니다. напусна родината си и тръгна на път, Господ му се яви и му даде обещание. 빛에 드바이스에 오심이 글라바 빛나 있을지요. 드레 Ето, аз съм с теб и ще те пазя, където и да отидеш и ще те върна пак в тази земя, защото няма да те оставя, докато не извърша това, за което ти говорих. Амен. Амин. 주님께서 맡기신 사명을 다 이루기까지 우리를 떠나지 아니하신다. Бог казва, че няма да ни изостави, докато не изпълним цялото призвание, което ни е поверил. 주님께서 나에게 허락하신 그 일을 다 이루기까지 Че Господ няма да ме остави, но ще бъде с мен. 주님께서 함께 하시겠다는 약속이에요. И Бог ще бъде с нас. 사명을 향해 나아갈 때 때로는 힘들고 질 때도 있습니다. Когато изпълваме призванието си, понякога ще е трудно и изтощително. 그때도 주님이 함께 하시겠다. Но Бог пак ще бъде с нас. 아멘. Амен. 예. 마태복음 드바이스에 오심이 글라바 드바이스지요. 드레 И ето, аз съм с вас през всичките дни до свършека на света. 따라하십시오. Повторете, 너희와 함께 항상 аз съм 있으리라. винаги с вас. Аз съм винаги с вас. 오스트베드시 Аз съм винаги с вас. 6절에 내가 결코 너희를 버리지 아니하고 너희를 떠나지 Никак 아니하리라. няма да ви оставя и никак няма да ви напусна. Амин. 여러분, 우리가 어제했던 사람이라도 언젠가는 우리 곁을 떠나게 돼 있어요. Дори хората, на които сме разчитали, в един момент ни напусна. 이스라엘 백성들이 40년 동안 의지했던 모세가 이제 떠나는 것입니다. Моисей, на когото израелтяните уповавали в продължение на 40 години, ги напусна. 40년 동안 모세만 바라보고 따라왔는데 이제 세상을 떠나니까 Те гледали и следвали само Моисей 40 години и когато той напусна този свят. 그 마음이 얼마나 안타깝고 슬픔이 가득하겠습니까? С колко съжаление и скръб били изпълнени душите им. 그러나 기억할 것은 사랑하는 사람도 우리 곁을 다 떠나요. Но това, което не бива да забравяме, че дори любимите ни хора да ни напуснат, 그러나 우리 하나님은 절대로 떠나지 않는다는 거예요. но Господ никога няма да ни остави. Алелуя. Амин. 할렐루야! Алелуя. Амин. 그러므로 우리가 인생 동안 임마누엘 하나님을 의지하고 나아가야 합니다. Затова през целия си живот трябва да уповаваме на Господ Бог Емануил и да 하나님은 вървим 우리의 напред. 목자가 되셔서 우리의 모든 필요를 채워주십니다. Бог става наши пастир и снабдява всички наши нужди. 아멘. Амин. 삶의 드바시 드리글라바 버르시지요. 드레 Господ е пастир мой,
няма да бъда в лишение. На зелени пастбища ме разполага, при тихи води ме завежда. 아멘. 하나님이 내 일생의 목자가 되어 주셔서 갈 길을 인내해 주신다. Точно така, Бог става наш пастир през целия ни живот и ще ни води по пътя, по 또 който 때를 вървим. 따라 우리에게 필요한 양식을 주시고 실만한 물가로 В 인도하신다. зависимост от момента ще ни даде нуждата храна и ще ни заведе при чихи. 지금까지 함께하신 하나님이 앞으로 주님 오시는 그날까지 Бог, който до сега е бил с нас, занапред, до деня, в който Господ ще дойде отново. 우리 교회를 통해서 홀로 영광을 받으실 Ще 것입니다. бъде прославян само Той от църквата ни. 아멘. 아멘. Амин. 세 번째, 약속의 말씀을 썩지 않은 지도자입니다. Водач, който изпълнява словото на обещанието. 자, 써지고 있으죠. 자이노, 드레. Тогава Моисей повика Исуса и му каза пред целия Израил: бъди силен и смел, защото ти ще въведеш тия люде в земята, за която Господ се е клел на бащите им, че ще им я даде, и ти ще им я разделиш за наследство. Амин. 아야, 이 미크로폰 에코를 줄이라고. Без еко няма ехо. Добре. 그들은 이 약속의 말씀을 붙잡고 나아갔습니다. Тези хора вървели напред, както се държали за словото на обещанието. 이 약속의 말씀은 아브라함에게, 이삭에게, 야곱에게 주신 Това 말씀이에요. обещание е словото, дадено от Бог на Авраам, на Исак и на Яков. 창세기 12절에 야훼께서 아브라함에게 이르되 너는 너의 고향과 친척과 아버지의 집을 떠나 내가 И 내게 Господ 지시할 каза на 거라. Авраам: излезе от земята си, от рода си и от басиня си дом и иди в земята, която ще ти покажа. 바로 그 땅이 가나안이에요. Тази земя е точно хананската земя. 자, 벤체 두바이세 세스킬라마 푸토리스티어 드레. Той казал на Исак, и Господ му се яви и каза: не слизай в Египет, живей в земята, за която ще ти кажа. Живей като чужденец в тази земя, и аз ще бъда с теб и ще те благословя, защото на теб и на потомството ти ще дам всички тези земи. Амин. И още продължим. И ще изпълня клетвата, с която се заклех на баща ти Авраам, и ще потомството ти като не умножа ните звезди, и ще дам на потомството ти всички тези земи, и в твоето потомство ще се благословят всичките народи на земята. Амин. 천천히 같이 읽는 것이 중요해요. Заедно ще четем, да. И Битие 28 глава 13-14. 자, 드레. Той казал на Яков, и Господ стоеше над нея и каза: аз съм Господ, Бог на баща ти Авраам и Бог на Исак. Земята, на която лежиш, ще дам на теб и на потомството ти. Твоето потомство ще бъде многочислено, като земния пясък. Ти ще се разшириш към запад и към изток, към север и към юг. И в теб, и в твоето потомство ще се благословят всички племена на земята. Амин. 아멘. 이 약속의 말씀이 그대로 성취되었다는 거예요. Това обещание било изпълнено, както Бог каза. 온 천지는 다 변해도 하나님의 약속은 1.1획 변하지 Дори 않고 цялото небе и земята ще се променят. Божието обещания не се изменят нито една йота или точка. 하나님의 약속은 영원한 축복과 기적의 말씀이에요. Неговите обещания са вечни думи на благословение и чудо. 모세는 이 말씀을 붙잡고 40년을 이스라엘 백성들을 이끌고 가나안 입구까지 갔다 Моисей 오시고 се хвана за това слово и води израелчаните в продължение на 40 години, чак до входа на Ханаан. 또
또 여호수아는 이 말씀을 붙잡고 가나안 땅에 들어가 7 족속을 멸하고 Исус Навин се хвана за това слово, влезе в Ханаан, унищожи 7-те племена. 가나안을 정복하는 놀라운 역사를 했던 것입니다. И започна невероятното завладяване на хананската земя. 하나님은 지금 우리와 함께 하십니다. Господ е с нас. 아멘. 아멘. 하나님은 우리를 도와주십니다. Господ ни помага. Амин. Амин. 우리가 하는 것이 아니라 주님이 하시는 거예요. Това не е нещо, което правим ние, а го прави Господ. 그래서 주님만 믿고 의지하고 나갈 때 기적이 다가오는 것입니다. Когато вярваме само в Бог, уповаваме на Него и вървим напред, се случва Божието чудо. 아멘. Амин. 아멘. Амин. Амин. Ислам의 това първо глава 45. Нито едно от добрите обещания, които Господ беше говорил на Израилевия дом, не пропадна. Всички се осъществиха. Амин. 아멘. 따라하십시오. Повторете. 하나도 남음이 없이 다 이루어졌느니라. Нито едно не пропадна. Всички се осъществиха. Амин. 어떨때 Нито едно не пропадна. Всички се осъществиха. 이처럼 하나님의 말씀은 신실하시며 그 약속은 성취된다는 거예요. Така Бог е честен и изпълнява обещанията си. Амин. 아멘. Амин. 그러므로 우리가 철저히 말씀을 붙잡는 신앙생활을 해야 Затова ние 합니다. трябва да водим живот на вяра, като изцяло се държим за Словото. 환경을 바라보지 말고 Да не се гледаме на 또 내 обстоятелствата, 경험을 바라보지 말고 да 의지하지 не 말고 разчитате на своя опит, 약속의 말씀을 의지하고 나가는 거예요. а да вървите като уповавате на Словото на обещанието. 아멘. 아멘. Амин. 하루는 예수님의 제자들이 갈릴리 바다를 건널 때 Когато учениците на Исус прокосявали Галилейското езеро, 예수님 없이 그들끼리 건너가다가 풍랑을 만나게 됐어요. докато били сами без Исус и срещнали буря. 한밤중에 풍랑이 너무 심해서 그들이 빠져 죽게 됐는데 Тъй като сред нощната буря било много силна, те паднали в езерото и почти умрели. 저 멀리 뭔가 희미한 것이 다가오는 것이 보였습니다. Но в далечната се показали нещо мъгляво. 그때 제자들이 놀라서 소리치기를 тогава, 이거랍니다. тогава те стреснали и извикали, това е призрак. 그때 주님이 말씀하셨어요. В този момент Бог им каза, 내니 들어가지 말라. аз съм, не се бойте. 그때 베드로가 말합니다. А Петър му отговори, 주여 만일 주시거든 나를 물리러 오라. Господи, ако си ти, заповядай ми да дойде при тебе по водата. 주님이 오라고 말씀하시니까 Исус му каза, ела. 인류 역사상 처음으로 베드로가 물 위를 건너 이를 걷게 됐어요. И Петър първи в историята на човечеството ходи по вода. 근데 가다가 그만 파도를 보고 들어왔다는 거예요. Но докато вървял, гледал вълните и сърцето му се изпълнило със страх. 파도를 보고 마음의 두려움이 다가온 순간 물에 빠져버렸어요. В момента, в който погледнали вълните и се изплашил, той потънал в водата. 그래서 주님이 손을 내밀어 그를 붙잡아 Тогава Исус потрегнал ръка и 그리고 го хвана. 말씀하시기를 И му каза, 믿음이 작은 자여 маловерчо, защо се усъмни? 할렐루야. 이것이 우리의 문제예요. Това е нашето проблем. 할렐루야. Да, вяра. 우리의 문제. 우리 Нашето вяра. 문제. Да. 왜 약속의 말씀을 붙잡고 가지 않고 한겨울 보고 들어왔느냐? Защо не върви, държейки се за Словото? Гледа се наоколо и се изплаши. 왜 약속의 말씀을 의지하고 사람을 보고 Защо не уповава се на обещанието и гледа се хората и се тревожиш? 할렐루야. Алелуя. 네 지금 보이는 이 환경 보면 안 돼. Не трябва да гледаме обстоятелствата. 그거 보면 자꾸 시험에 들어. Когато гледаме и падаме 상처받아. изкушение и нараняваме. Така е. 목사인 나도 И аз съм 모든 пастор. 성도들은 항상 하나님만 Аз 바라. гледам, вярва си, за да може вярва си да гледат на Бога. 아멘. 하나님은
큰 교회는 계시고 작은 교회는 안 계시고 그런 게 아니에요. Не е така, голяма църква има, малко църква няма. Не е така. 사람들은 참 착각을 Хората 잘합니다. мислят, 큰 погрешно. 교회는 하나님이 계시고 Голяма 작은 교회는 църква 하나님이 има 안 Бог, 계십니다. малка църква няма Бог. Не. 하나님이 지금 우리와 함께 하시고 Бог е с 믿으세요. нас. Амин. Вярвайте. 아멘. Амин. 소리가 크야 응답하지만은 작아도 응답하세요. Когато ние високо извикаме към Бог, Бог отговори. Но понякога, когато тихо говорим, също Бог отговори. Да, така Чу е. молитвата ни. 아멘. Амин. Амин. 여러 사람이 모여서 기도해도 응답하지만은 혼자서 기도해도 응답하시나. Когато заедно да се молим, Бог чу молитвата ни. Но дори когато единичка ние се молим, 그래서 Бог чу. 환경을 И за това да не гледайте обстоятелствата. 아멘. Амин. Амин. 환경을 뭐 자꾸 시험에 들고 Когато ние 믿음이 гледаме 다운되면 обстоятелствата 마이너스가 돼요. и вярата ни падне, 하나님을 като вирус, 바라봐야 합니다. ние трябва да гледаме само на Бог. Алелуя. Амин. Амин. 지금 살고 있는 우리 시대가 그런 И наше 시대예요. време е така. 그래서 마지막 때 이번에 последно 우리 주님께서 време 말씀하실 때 마지막 때 믿음을 내가 올 때 내가 믿음을 Бог 보겠다. каза, 믿음을. дали ви сте ли вяра? Дали Има вяра. Има, дали има? 주님은 우리에게 말씀하십니다. сега Господ ни казва, 약속의 말씀만 믿고 나가라. вярвайте само в Словото на обещанието и вървете напред. Амин. 아멘. Амин. 여러분 말씀을 많이 읽고 묵상하고 또한 외우세요. Четете всеки ден Словото, размишлявайте върху него и го учите наизуст. 신앙의 핵심은 말씀이에요. Ядрото на християнската вяра е Словото. 아멘. Амин. 아멘. Амин. 말씀이 내 마음과 생각을 움직여 나가도록 해야 합니다. Словото трябва да движи сърцето и мислете ни. Мислете ни и да ни тлъскат напред. 어떤 일에서도 하나님이 나와 함께 하신다는 믿음이 흔들리지 않아요. Вярата, че Бог е с нас и в каквито и да е криза, не трябва да се разклати. 불가능을 가능케 하시는 하나님을 믿어야 합니다. Трябва да вярваме в Бог, който невъзможното прави възможно. 주님 안에서 강하고 담대한 믿음의 소유자가 되시기를 Благославен ви да станете притежатели на силна и дързостна вяра в Амин. Господ. 아멘. 아멘. 결론입니다. Заключение. 마음을 지키는 것이 신앙의 Пазенето на сърцето е първата стъпка на вярата. 아멘. Амин. 모든 지킬 만한 것 중에 마음을 지키는 것이 가장 중요합니다. От всичко, което трябва да се пази, най-важно е да се пази 마음이 сърцето. 무너지면 인생도 가정도 공동체로 Когато сърцето рухне, рухват и животът, и домът, и общността. 환경이 아니라 하나님을 바라보라. Гледайте не на обстоятелствата, а на Бога. 아멘. Амин. 문제보다 크신 하나님을 바라볼 때 우리가 승리하게 됩니다. Когато гледаме към Бога, който е по-голям от всеки проблеми, ние побеждаваме. 하나님은 결코 우리를 떠나지 않으십니다. Бог никога не ни напуска. 임마누엘 아멘. 주께서 우리의 평생을 인도하심을 믿으세요. Вярвайте, че Бог Емануил води живота ни през всички дни. 아멘. 아멘. 하나님의 약속은 반드시 성취됩니다. Божието обещание непременно се изпълнява. 하나님의 약속은 아멘. 일체 미력도 변하지 않고 영원함을 믿으시오. Вярвайте, че Божиите обещания са вечни и неизменни, без да се променят нито една йота или точка. 말씀을 붙잡고 담대히 나아가는 사람이 하나님의 일을 Този, който се хваща за Божието Слово и върви смело, извършва Божието дело. 아멘. 아멘. 말씀을 붙잡는 여러분의 인생에 하나님의 기적이 일어나기를 Благославен 축복합니다. ви в живота, хванат за Божието Слово, да се проявят неговите чудеса. Амин. 아멘. Амин. Амин. Амин.